Endo pa në do gjithëra me gjithëra në vetë nanesh. Endo pa. Овде кај имавме обичната киселина шубечна? Да. Жолтата есенцијата. Да ги пробаваме двете оден днес, или? Не, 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 Ora, Alex sta andando. Prima da puzza. Dove sono stata? Dove? Sa ci succe esplosivi. Guarda che sta volendo mi dopo. Guarda mi Малце ще ичеш турите. Магия. Море кой ще ичеш суби. Ой. Суба. Суба. Ой. Суши. Магия. Колко е прави мречки? Ля-ля. Чувай, че таблета. Знай, че държава това на мен? Аз ми си ти да думате. Я сам видел, что вы говорите, что ты гуляешь. Да-да, не рисуй. Я с ничто не море. Питер, знаешь, что сейчас случится? Не, че его там. Да вы что же раз Да се слушал, это не было. Ну что, я уж не устраивал. Не, прикинь его снимание. Пусти. Подлезь, за все глядом. Чисто было. А если зеленая сагата и промена? Да, да. И зеленый, и кофе, а Бато. Ваке сорти го бато. Вака бато. Косо. Ай, како лако. Попри го нама са телефону, вака да се гледа само да спад. Да. Се не ще се кава иде. Сериозно, значи за дечки ве што не се Ева, па че го држи. Не се на час. Не се има тројца што не се на час. Пуш ти да снимаш? Да, от преди.
Стевия, ясно, що го цъптате първият тест? Да. Да. Како се движи боята и како настанува боливанието? Да, да. Колко чаша са чаша? Оти ще му фото. Мирише на палачинки. Набори на пояди. Може да си смей това мирише така. За приготова се снима.